Здравейте, приятели! В следващият половин час ви запазвам изцяло за себе си. Не допускайте мисълта да се отделите дори за секунда от малкият екран, дори и да смените канала. А какво предстои ли? Вижте сами. Възкръснала любов. С тази песен в изпълнение на госпожа Виолета Вълканска от град Ловеч ще стартираме днес. В изпълнение на същата певица ще чуем и Десперадо. Днес певческа група Здравец ще има изява при нас с песните Топли ветрове и Вечер горят светлините. След това ще уловим един чаровен поглед. Песента е в изпълнение на групата за шлагерни и авторски песни Тинтява от село Игнатица, община Мездра. Накрая ще завършим с две песни на вокална група Средногорски славеи към Народно читалище Напредък, град Пирдоп. След видеоанонса на предстоящото днес е време да започнем и музикалното начало на днешната ни телевизионна среща. А това ще осъществим с помощта на обичаната от всички нас госпожа Виолета Балканска от град Ловеч. Това лято тя взе участие в четвъртия световен шампионат по фолклор World Folk, откъдето тя заслужено получи златен медал. Честито на госпожа Балканска! След тази вечер ще танцувам до забрава, една любов ще си завърне, може би. Ще запламти у нас угаснала жарава и спомен скъп ще бъде нашето преди. Една любов, една мечта, повяхнали цветя на пролета, декора нов за предцвета, ще ни закичат есени листа. Една любов, една мечта, повяхнали цветя на пролета, с декора нов за предцвета, ще ни закичат есени листа. Бяха ние в самотата непрогледна, разграда затреби красивите пътеки. Накрая стигнахме до дирията последна, самотен остров, спасителен за всеки. Далеч от тук в една страна, на слънцето под ласката гореща, един съпруг, една жена. Оставихме и тръгнахме за среща, далеч от тук в една страна, на слънцето под ласката гореща, един съпруг, една жена. Оставихме и тръгнахме за среща. С тебе дните само ще са наши, пред изгрева и залеза суров. Звънът кристален от искрящите ни чаши, е химна на една възкръснала любов. Като на сън вали навън, навън вали дъждът на нежността. Успи така, подай ръка, и да се слем,
ни с вечността, като на сън вали навън, навън вали дъждът на нежността. Поспи така, подай ръка и да се слеп ни с вечността. Преживявате ли всеки текст, който изпълнявате? Всеки текст преживявам и затова тъжни песни не мога да пея. Обичам с хубав край да бъдат и с хубава мелодия. И тъжните песни не мога да ги изпълнявам, просто може да заплача. С какъв репертуар се представихте тази година? Представете заглавията, авторите. Тази година на Световния фестивал. Тази година се представих с тангото «Възкръсна любов». Текстът е на Димитър Кънев, доцент, доктор на техническите науки. Доцент е в МЕИ Варна, Техническия университет Варна. Музиката е моя. Дано да е харесала публиката, нали, не знам. Другата е «Десперадо» от филма «Десперадо» от репертуара на Антонио Бандерас. Много ми харесват това и затова направих българския текст. Също дано публиката да е харесала. И така, много обичам испанските песни. А какво е за вас песента като цяло? Ами тя е в мен и обичам музиката, без музика не мога да живея. Какво е наградата и в случая този златен медал за един изпълнител? Ами това е много, много е за един изпълнител. Това е благодарност за неговото творчество, за неговите нощи, когато не съм спала, когато съм мислила как да направя текста, как да направя музиката. И това все пак е едно признание. А сцената? Обичате ли да сте на нея? Тогава съм най-щастлива. Повече от това, как не мога да кажа. Винаги, когато съм на сцена, се чувствам и съм най-щастлива. Благодаря ви, пожелавам ви още дълги години да се занимавате с музикалното изкуство и да творите все такива хубави песни, да идвате и да ни радвате. До нови срещи! Благодаря ви, живот и здрави на вас и успехи много творчески на вас ви пожелавам и здрави и всичко най-хубаво! Често свиря на китара и мечтая всеки ден да ти виждам как танцуваш и как пееш ти с мен. И звездите и луната чуват моя зов, те осветяват те пътя към моята любов. Ай-яй-яй-яй, моя любов, ай-яй-яй, ти си моя живот. Къстре да се разхождам по морския бряг, да посрещнем зората в лодката пак. Да ти милвам и целувам и да дишам с тебе аз, и да чувствам твоята обич всеки час. Ай-яй-яй-яй-яй, моя любов, ай-яй-яй, ти си моето сърце. Me gusta cantar el sol, mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor, también la tequila blanca con su sal es de sabor. Ay, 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 mi amor, ay, mi morena y mi corazón. Ay, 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 mi amor, ay, mi morena y mi corazón. След това вдъхновяващо начало на днешната ни телевизионна среща посоката е само една – напред. Продължаваме с песните на вокална група «Здравец» от Котелското село Градец с художествен ръководител господин Емил Димитров. Ще чуем песните «Топли ветрове» и «Вечер горят светлините».
сватбата на утрена зора. Заставам до прозореца отворен, а слабеят от близката гора. Защо ли все за тебе ми говори? За теб да ми разкажи как си ти. В умаята на първите лъчи и отговор макар да ми получа, аз винаги в този дивен час. Живота ми какво и да се случи, местото ти до мен и пазя аз. Има ли чуваш ти, каквото ти до мен, потрапваш ти я звън на нежна струна. Понесла в косите топли ветрове, ела при мен и дай да те целуна. Чакам ден след ден и все по-силна става обичта ми. А зная, скоро ти ще си до мен. Сърцето ми не може да ме мами. Горещият си зов изпраща мас. Да много чуеш този ранен час. Не дей на друга щастие да дава. Подарявай други му мечти и знай, че в живота ми оставаш единствена любов за мен си ти. Нима не чуваш ти, как жадно ти до мен, потрапваш ти я звън на нежна струна. Понесла в косите топли ветрове, ела при мен и дай да ти целуна. Нима не чуваш ти, как жадно ти зове, потрапваш ти я звън на нежна струна. Понесла в косите топли ветрове, ела при мен и дай да ти целуна. Ела при мен и дай да ти целуна. Ела при мен и дай да ти целуна.
песните на вокална група Здравец бяха запис от тази годишното 10-то юбилейно издание на Международният фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. А сега се пренасяме към следващото изпълнение, а то е на група Тинтява към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров от село Игнатица, община Мездра, с художествен ръководител госпожа Снежанка Ганчева. Сега, чрез тяхното изпълнение и чрез този състав се пренасяме на Хисарска сцена, където тази година се проведе третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Беше ти за нашата раздяла. Чаровен поглед, не дей на вежда мила, целувка дай не ме мъчи. Чаровен поглед, не дей на вежда мила, целувка дай не ме мъчи. Че те обичам, той не отричам, мила, целувка дай не ме мъчи. Че те обичам, той не отричам, мила, целувка дай не ме мъчи. Обичам, той не отричам, мила,
целувка, дай не ме мъчи. Ще те обичам, той не отрича, мила, целувка, дай не ме мъчи. Уважаеми приятели, сега е време да ви представя и следващите участници. Те наричат себе си средногорски славеи. Родният им град е Пирдоп, а художественият ръководител – господин Кузман Кузманов. Сега ще чуем в тяхно изпълнение две песни, с които те се представиха на четвъртото издание на Световния шампионат по фолклор. Thank you.
вярвам, че сте останали доволни и от днешната ни телевизионна среща, приятели. Бъдете с нас отново следващата седмица по същото време. Бъдете здрави и се радвайте на малките неща от живота. Довиждане!